Здравейте, играчи! Как сте? Какво правите? Обещах ви драфт с мафиота. Много добре знам. В уикенда ще заснеме с мафиота, но сега нямам нужната енергия да играя в FIFA. Там ми трябват нерви, а снимам през седмицата след работа и ми е кеф да си разпусна. Разбира се, фанатика е контузен, но трябва да видим кога ще се върне в игра. Между другото, всички викате каква е тази кариера, където искаш да направиш с нов отбор. Нали знаете, че снимах с Лестър, с целия отбор? Не говориме за фанатика, фанатика си остава тук в Ювентус. А ако искате да промените гласуването и изберете друг отбор, трябва да влезнете в профила ми, в комюнитито и да гласувате. Там е избран Лидс към момента с 41%, втория е Арсенал, третия е Лестър, четвъртия е Увърхемптън, петия е Астън Вила. С кой отбор да направим кариера? В тази кариера не мога да ви обещая, че съм най-редовния, но ще имаме епизоди на 10 дни, поне по 1-2. Трябва да цъкаме от всичко по-малко. Между другото, тук има ли фенове на GTI Roleplay? Много интересно ми изглежда това нещо и разучавам нещата, но не знам дали ще мога да така да започна, дали ще имам нужното време, но пък имам интерес. Вие имате ли интерес? То ако го правя, естествено ще го снимам, защото без да го снимам не е интересно. Удоволствието е да е взаимно. Нека видим какво прави нашият Ювентус без фанатика. Къде е нашият Ювентус? Ювентус пада с 2-0 от Спортинг Лисабон, но е на първа позиция в групата си. Фанатика все още чака своя шанс. Ноември месец ще се завърне в игра. Видях го в съобщенията. Сега играем срещу Наполи. Ювентус играе ужасно без мене. Ето, отново губиме с 2-0, не знам какво се случва с Ювентус. Ювентус вече е на 14-та позиция, казахте ми, че ще е лесно. Е, виждате колко е лесно. Не стига, че съм контузен, а и отборът ми пада постоянно. Но така е смяна на поколенията, Кристиано Роналдо, Киелини и така и други играчи вече тук в FIFA-та са застаряващи, тъй като сме 2022-а. И определено няма да ни е лесно. Ювентус бие Милан в дербито 4-2. Това е добре, но все още сме на 14-та позиция. Много съм близо до това да взема участие в някои от мачовете. Коментирайте относно GTI, приятели. Гласувайте за отборите, за този, който искате да взема и да направя с него кариера. А тази кариера тук с фанатика си остава. И цъкайте лайковете, ако искате да подкрепите канала и коментари, разбира се. Ювентус Рома, ако пропуснем и това дерби, няма да е въобще хубаво. И това дерби ще пропуснем. Много дербита пропуснахме вече през сезона. Биеме с 1-0 Рома, това е добре. Изкачваме се на 10-та позиция, на 7 точки сме зад първия. Не сме толкова назад, така че можем да се върнем в играта на големите, така да се каже. Много важен ни е матча срещу Спортинг Лисабон, за да затвърдим първото място в групата си. И вероятно идва и нашия ред. Директно сме титуляри. Директно сме титуляри. Явно имат голяма нужда от нас Ювентус. Радвам се, че дочакахте този миг, приятели. Пропуснахме 20 мача, може би. Много мачове пропуснахме, наистина. Не са 20, но поне 12, 13, 14 мача пропуснахме. И е ужасно чувството да чакаш, да не можеш да помогнеш на отбора си. Алианс Стейдиъм, виждате отгоре как изглежда. Отлична атмосфера в Торино. Излизаме срещу Спортинг Лисабон, бившият отбор на Кристиано Роналдо. За него това е един специален матч. Извежда нашият отбор с капитанската лента. Но тук не бива да има никакви сантименталности. Трябва да биеме на всяка цена. Изключително важен ключов матч. Има какво да се желая от нашия отбор. Прекалено много голове се допускат. Това е слабото звено. Винаги е било силно звеното защита на Ювентус, но през този сезон явно няма да е така. Както казах вече, застаряващо поколение. Трябват нови попълнения и ще е трудно. Ще е трудно това нещо. Счезни Александро Бонучи, Киелини, Андре Алмейда, Бентанкур, Пианич, Кедира, Дибала, Кристиано Роналдо и Владислав Методиев. Това е състава на Ювентус, приятели. За Спортинг Лисабон.
Край на първото полувреме, резултатът е 0 на 0, нищо не се случва на терена. Скучно първо полувреме и двата отбора играят много предпазливо. Ето статистиката от мача. Много затворено играеме. Определено залогът е голям. И двата отбора се стремят да бъдат максимално напред, тъй като другият отбор от групата ни е Реал Мадрид. Много добра атака беше това на Спортинг Лисабон, спасяване на нашия вратар. Так. Подай ми я. Не мога да я дам. Много бързо ми я взимат. Някой от вас беше писал на Семи Проли играеш. Това Семи Проли е според вас. Тук добре ми я далха. Трябва да я върна. Дай ми я пак. Пак ще я дам. Давам ти я. Точно така. Да, супер. Точно така. Открадвам добре топката. Подаване към Кристиано Роналдо. Той ще успее ли? Много е дърпан, много е блъскан. Не успява да направи нищо. Край на матча. За жалост не успяхме да победим Спортинг Лисабон. Нямахме кой знае какви възможности и матчът беше изключително труден. Не бива да съжаляваме, обаче просто има какво да се желая относно нашия отбор. Определено Ювентус е в така една мини криза. Играч на матча съм аз, но няма за какво. Нищо не съм постигнал, нищо не съм направил. Реал Мадрид побеждава категорично, така че борбата е между нас и Спортинг Лисабон. Имаме още два матча. Нека преминем към следващия матч срещу Фиорентина. Определено дербитата в Италия са много приятели. Има много силни отбори в италианското първенство. Да, то е подценявано на моменти, но виждате какво става. Всеки матч дерби. Аз пак ви приветствам да ударите лайк бутона, колкото се може повече приятели, така оказвате подкрепа на мен и на канала. Също така може да добавите и по някой коментар, дали ви харесва. Да влезнете в профила в комьюнитито и да гласувате с кой отбор да направим кариерата и общо взето да пишете дали да цъкаме GTI. Не знам. Нашият Ювентус излиза с много интересен екип в този матч срещу Фиорентина. Нашият състав ме интересува повече, разбира се. Перин, Спинасола, Киелини, Рогани, Емре Джан, Кедира, Пянич, Маури, Кристиано Роналдо, Дъглас Кошта и Владислав Методиев. Определено съставът ни е много експериментален, но са нужни промени. Нужни са промени, защото отборът не играе добре. Добър пас към Кристиано Роналдо. Кристиано Роналдо трябва да завърши с гол. Не! Серия А. Много тежко първенство. Виждате, дори за играч като Кристиано Роналдо. Има 5 гола за Ювентус през този сезон. Тук в кариерата. Добра повратливост на фанатика. Подайте ми я. Подайте ми я да бия! Не! Право в ръцете на вратаря. Тук има нарушение, поредно нарушение срещу фанатика в серия А. Много твърда играта тук, дори по-твърдо се играе отколкото в Англия. Ето отново влизане много грубо. Но продължавам, въпреки всичко продължавам. Трябва да подавам тази топка, да, както винаги, асистенция точно на място и 1 на 0 за Ювентус. Страхотна асистенция, това е моята сила. Да премина през играч, да погледна и да подам точно както трябва. Виждате по какъв начин преминах. Ето го паса. Най-добрият вариант беше да подам, а не да бия. Защото под такъв ъгъл може и да не успея да вкарам. И направих най-вярното решение в случая.
Най-лесното беше за Дъглас Коста. Просто си сложи крака 1-0 за Ювентус срещу Фиорентина в тази среща. Фанатика. Добре, че се върна в игра. Определено ще помагаме на отбора. Но и отбора трябва да помага на нас. Трябва да бъдем в отбор, който да играе за нас, да получаваме подавания. Ние винаги играем по-назад. Винаги се борим да помагаме в защита. Ето, виждате, ние никога не получаваме достатъчна подкрепа. Да, може би имаше в първите матчове за Ювентус, но след това определено играта на Ювентус е поспаднала. Просто нещата не са добри в момента за Ювентус. И ние трябва да бъдем така важния играч, който да помогне свежеста в отбора. Това е нашата цел, нашата задача. Сега Кристиано Роналдо трябва да ме изведе. Браво, Роналдо! Вкарвам я, човек! Вкарвам я! 2-0! Точно така! Фанатика отново е герой. Гол и асистенция днес. Точно за това съм тук. За да покажа и в Италия, че мога да играя. Там, където тръгна моята кариера, но нещата не вървяха добре. Ето тук този сблъсък. Кристиано Роналдо добре, че я подаде. Точно на ръба на засадата. Нямаше какво друго да направя, освен да отбележа този гол. И 2-0 за Ювентус. Обичам да гледам повторенията на моите голове, защото те са изключително трудни, изключително трудно създадени и изключително щастие усещам, когато вкарам гол. Или когато направя асистенция, същото е. Същото е изживяването. Дали асистенция, дали гол, за мен няма значение. За мен най-важното е да участвам в играта, отборът да печели. О, колко добра игра тук! Нашите също се изведоха добре и това е 3-0. 3-0 за Ювентус. Днес Ювентус играе изключителен футбол. Ето колко добре тук задържах в центъра покрай няколко играчи. Изведох нашия. Общо взето това е една страхотна триходова комбинация и Дъглас Коста завърши. Тук трябва бързо да я бия. Бързо да я бия. Не, не мога да се освобода. Касапница от тела и хора. Много добра игра. Край на матча. 3-0. Фанатика е играч на матча. Класическа победа срещу Фиорентина. Точно това ни трябваше. Нашият отбор трябва да играе футбол. Ето статистиката от матча. Не съм играч на матча. Дъглас Коста е играч на матча, аз съм с гол и асистенция, но окей. Въпреки всичко, важното е, че нашият отбор победи, Интер завършва наравно 2-2. Ето ги останалите срещи, Наполи бие. Какво се случва в класирането? Изкачваме се на 8-ма позиция. Тук не ни интересува топ 4, както в Англия, тук ни интересува да сме първи, така че ние изоставаме 7 точки от Наполи. Цели 4 загуби за отбора, 13 гола имаме отбелязани, 11 получени, определено защитата е проблема. Следващия матч ще бъде срещу Лацио, но той, приятели, ще бъде в друг епизод. Само 2 матча в епизода, извинете ме за което. Гледайте какво става. Другия матч играеме Лацио Интер. Тези 2 матча сигурно ще ги изиграем в другия епизод. Имаме матчи от Шампионска лига, да не успеем и него да изиграем. А вие не забравяйте да гласувате с кой отбор да направим кариера. Не кариерата с Фанатика, кариерата с цял отбор. Лидс води в момента, но всичките отбори имат шанс, ако влезнете сега и гласувате в моя профил, в комьюнитито. Също така, GTI, Roleplay, ще ви скефили или не? Пишете и не забравяйте да ударите лайковете, да се абонирате и да продължаваме напред, нали така? Айде, чао, лека нощ!